Това се случи може би 8 или 9 месеца след като си нанесох първата си къща. По това време бях на 24 години. Тъкмо бях завършил колежа и имах прилична работа. Всичко, което трябва да знаете за къщата, е, че имаше много просторно мазе, което аз използвах предимно за съхранение. Предишните собственици го бяха преградили на няколко отделни стаи, използвайки шперплат. В долната част на стълбите беше основното помещение. След това имаше перално помещение, нещо, което мислех, че трябваше да бъде работилница. И накрая тази странна задна стая, която беше предимно склад. Имаше нещо като лабиринт, не можеше да се види цялото мазе от нито една гледна точка. Спомням си, че беше доста готино, когато го разгледах за първи път. Както и да е. Беше обикновена вечер през седмицата. Трябваше да сляза долу, за да пера дрехи. Това беше първия път, когато слизах там. Лампите в мазето бяха включени, което ми се стори странно. По някаква причина не се задълбочих толкова в това. Бях там преди няколко дни, така че си помислих, че просто съм забравил да ги сгася. Пространството и без това си беше мрачно, дори и със светлините. Не си бях направил труда да сменя старата жълта лампа, която си беше там, когато се нанесох. Тръгнах надолу по стълбите и тогава нещата ескалираха толкова рязко, че не успях да реагирам достатъчно бързо. Стигнах до подножието на стълбите и тръгнах към пералното помещение, когато видях движение с периферното си зрение. Инстинктивно обърнах глава и срещнах поглед с един мъж. Той се беше свил зад една от сгъваемите маси, които бях поставил близо до ъгъла. Беше толкова обезпокоително, че едва не препаднах. Мозъкът ми отказваше да регистрира това, което видях. Буквално в мазето ми се криеше непознат. Не можех да се движа. Всичко, което можех да направя, беше да се взирам в този натрапник, който сега се взираше в мен. А това не беше изобщо приятен поглед. Изглеждаше сякаш току-що е излязъл от канализацията или нещо подобно. Тогава той тръгна да бяга, не към мен обаче, а по-навътре в мазето, към преградените стаи отзад. Тогава ме обсеби страх и започнах да се движа назад към стълбите на мазето. Явно ми е отнело повече време, защото докато успея да стигна до стълбите, всички светлини в мазето угаснаха. До този момент никога не бях слизал там долу с изгасени светлини. Не бях очаквал, че ще е толкова тъмно. Долу беше пълна тъмнина. Пълна и абсолютна тъмнина. Явно съм мислил погрешно, че познавам собствената си къща, затова продължих да се движа към стълбите. Явно съм преценил нещо погрешно, защото се спънах и паднах на пода. Докато стана, бях напълно дезориентиран. Хаосът и страхът от ситуацията завладяха мозъка ми и не можех да мисля. Телефонът ми стоеше горе на плата, затова не можех просто да бръкна в джоба си и да включа фенерчето. Започнах да крещя като лунатик, като си мислех, че може да изплаши онзи, който е нахлул в къщата. Всъщност тази стратегия сигурно го е заредила, защото започнах да чувам викове, идващи от другата страна на мазето. Беше ужасяващо. Крещях в тъмнината, опитвайки се да изглеждам като луд. И някой от другата стая правеше точно същото. Писъците му бяха по-плашещи от моите.
Той наистина звучеше като убиец. Спрях да крещя и той последва примера ми. Започнах да се ориентирам в мазето само с допир. Нямах друг избор и започнах да чувам движение зад себе си. Звуците се приближаваха към мен и не можех да не си помисля, че той познава собственото ми мазе по-добре от мен самия. Знаех, че се приближавам до стълбите, но мазето е огромно. Започнах да чувам дишане някъде зад мен. Наистина си мислех, че ще ме хване. Това ми се стори като цяла вечност, но все пак напипах дървената основа на стълбището. Хванах се за парапета и започнах да тичам нагоре по стълбите. Преди да стигна до второто стъпало, нещо ми сграбче за глезена и изпуснах ръката си от парапета. Паднах на пода и си ударих главата. Все още не можех да видя човека, но той ме дърпаше към мазето с нечовешка сила. Освободих се като по чудо и се затичах обратно към стълбите в тъмното. Стигнах до върха, нахлух през вратата и я затъшнах зад себе си. Кошмарът обаче далеч не беше свършил. Тази врата няма ключалка и нямах друг избор, освен да я притисна с цялата си тежест и да се надявам, че съм достатъчно силен да го държа навън. Точно както подозирах, чух стъпки да се качват по стълбите в мазето, само секунди по-късно, последвани от огромен трясък във вратата. Вратата се отвори за секунда и ми отне всички сили, за да я затворя. Първият удар сигурно го е окуражил, защото той започна многократно да блъска вратата. Както и да е, в крайна сметка се отказа. Отидох до плота, грабнах го и се затичах обратно към вратата на мазето. С стъпките да се отдалечават към мазето и веднага се възползвах, когато най-накрая пристигнах да грабна телефона си. Го нямаше. Имах някакво предчувствие. Един от прозорците на мазето беше отворен отвън и не беше нужно да си гений, за да разбереш какво се е случило. Нямаше нищо липсващо или откраднато. И така, един от полицаите предложи, че натрапникът вероятно е използвал мазето ми като място за живеене или скривалище. Това не ми беше минавало през ума, но някак си беше по-лоша мисъл от това, че просто искаше да ограби мястото. Другата причина, поради която полицията стигна до тази теория, беше натрапникът някак си знаеше къде е превключвателят на лампата, който не беше на неочевидното място. В крайна сметка се изнесло 4 месеца след инцидента. Сега, като се замисля отново, този човек беше напълно готов да ме убие онази нощ. И ако нещата се бяха развили различно, може би щеше да го направи. Ако искате още такива истории, оставете по един лайк и се абонирайте за канала.